са пред фирмената сграда на Aqua Systems. Днес ще се срещнем с собственика Марин Калнев и той ще ни каже повече за напоителните системи и решенията, които се предлагат за малките и големи стопанства. Aqua Systems е една от първите фирми в България за проектиране и изграждане на напоителни системи. Разкажете ни как развихте бизнеса си през годините. Фирмата е създадена преди 13 години, както споменахте. Първоначално идеята беше да бъде фирма само за проектиране, доставка и монтаж на капково напояване в селското стопанство. Още първата година създадахме специализиран магазин в България. Това беше първият единствен магазин специализиран за капково напояване. После направихме уебсайт, когато беше интернета в зората, своята си зора. Aqua Systems е създадена с много безсънни нощи, много себеотрицание, лишаване от семейни ценности, не без подкрепата на цялото семейство, на съпругата ми и двете деца, които бяха през цялото време с мен и ми даваха увереност, че мога да постигна нещо в начинанието, което съм започнал. С реинвестиране на всяка печалба, която се получаваше в началото, те бяха минимални, но всичко се реинвестираше във фирмата. По този начин успяхме стъпка по стъпка да започнем изграждането и да положим основите на това, което сме създали в момента. Не на последно място имахме увереността, спокойствието, вярата на банка Unicredit Bullbank, които повярваха първо в нас и все още вярват и на подкрепят за всяко едно начинание и бизнес идея, която ние имаме. Дори и офиса, в който в момента се намираме, нямаше да бъде осъществена тази идея, ако те не застанаха зад нас и ни дадаха увереността и спокойствието, за да изпълним всичко това нещо. След всички тези трудности и премежията, през които сте преминали, вече имате една стабилна компания и бихме искали да разберем какви са решенията, които вие предлагате за хората с малки и големи стопанства. За стабилността на компанията в тази наша държава не знам колко всяка компания може да бъде стабилна, но да, всичко, което е свързано с селското стопанство, има някаква прогнозируемост, има някаква стабилност все пак, защото без храна човечеството не може, а ние се грижим за храната на хората. Вие казахте за малки и големи стопанства. Подхождаме индивидуално към всеки един наш клиент. Посещаваме го, разговаряме с него. Преди въобще да дадем някакво решение на неговия проблем, ние първо вникваме в неговите проблеми. Към всеки клиент първо искаме да знаем той какво има нужда и след това ние му даваме решенията. Това е нашия подход. Индивидуалният подход винаги е бил успешна стратегия, така или иначе. Така е. Клиентите оценяват това нещо. Какви са иновациите в напоителните системи напоследък? Иновациите, това е малко по, термин, който е доста с разтегливо понятие. Особено в напояването, нещата не се променят много, но ние използваме нови продукти, които са по-икономични, по-качествени. Подхождаме към всяка култура по различен начин. Често пъти се съобразяваме дори и с климатичните условия и почвите, които има дадения клиент, а не да вървим по стандартна схема, да използваме едни и същи модели за изграждане на дадена поливна система. Добре, и в тази връзка, каква е вашата формула за успех през всичките тези години? Бих искал към този въпрос да добавя нещо, което изпуснах, че за иновациите ние въвеждаме, защото питате и формулата за успех, автоматизация. Автоматизация, която може да
предвижда климата, да предвижда напояването, да помага на агрономите да им подсказва кога трябва да поливат или на фермерите. Иновация, която дава възможност тук от тази маса ние да управляваме било на другия край на България, поливната система. Това е нещо ново, което нашите фермери оценяват и това им доставя такава една сигурност за работата, която имат, защото те знаят в кой момент колко трябва вода да подадат. Това пък им носи икономия на пари. Да, иновацията. И формулата е работа и индивидуален подход, бързина на проектиране и доставка, лични отношения и контакти с клиентите. С какво сте по-добри от останалите в този бранш и кое мислите така да изтъкнете едни от вашите най-големи предимства? Предимствата ни са коректност, бързина, индивидуален подход, нестандартно мислене и нестандартни решения. Това е нашето преимущество пред нашите клиенти. Наличност на всички видове материали в нашия склад и качество. Качество. Това е основата за успешен бизнес. Да предлагаш качествена стока винаги през цялия период на развитие на фирмата. Да, съгласна съм. Не гоним печалба за самата сделка, ние гоним обороти. Ние се стремим към голяма възвръщаемост на средствата, но не за индивидуална печалба, за една единствена сделка. Това е нашето преимущество пред нашите партньори, не нашите конкуренти. Да. И тъй като споменахме партньори, една голяма компания от толкова време на пазара в България няма как да е успешна без партньори. Кои са най-големите ви партньори в вашия бизнес? Значи, ние работим с водещи компании в Италия, Холандия, Гърция, Обединените арабски емирства, Франция, Швейцария. Това е. И подбираме нашите партньори също по нашите критерии. Качество, постоянство и съобразяване с цената. Не искаме да продаваме най-скъпо, искаме да продаваме баланс между качество и цена. Добре, това е чудесно. Освен главният ви офис, който се намира тук в Пловдив, имате още няколко представителства в България. Ще ни разкажете ли с няколко думи за тях? Да, в Пловдив е централният ни офис с големия склад. Тук са проектантските екипи, тук е търговския и менеджерския отдел, който изгражда стратегиите на цялата фирма. Останалите ни магазини, там имаме малки складове с консултанти, които могат да дадат по всяко време правилните решения. Първият магазин, който открихме извън Пловдив, беше в Сливен, след това се върнахме малко назад в Шумен, в Стара Загора, после в Шумен и в момента идеята ни е да построим още един магазин в Шумен, където да го направим като център в северо-източна България. Нещо като шоурум, например? Да, той ще бъде и склад, и шоурум, тъй като ние увеличаваме нашата дейност. Вече не сме само капково напояване и проектиране и монтаж. Предлагаме много други дейности и имаме нужда от изложбени зали, където нашите клиенти да влезнат, да го гледат, да видят, да го пипнат и да преценят какво им е необходимо. Освен вашата идея за откриването на нов шоурум, през всичките тези години как рекламирате бизнеса си? Това е един въпрос, който би трябвало да го задаваме не само на нас, а на всички, защото рекламата е нещо много важно. Ние още със стартирането работихме с различни рекламни агенции, където всички те искаха ние да покажем какво
имаме нужда, те да го изработят, а дали то е правилно или неправилно, дали е добре изработено или не, никой не може да ти каже. Тук в последната година и половина започваме да работим с фирма Media Design, където ние имаме идеята, а те я сътворяват. И я сътворяват по начин, по който не заангажират нашето внимание, не наобсипват с допълнителни въпроси. Ние сме спокойни да си вършим това, за което трябва да го вършим като бизнес, като работа, като ежедневие, а когато приключи всичко, сме сигурни, че то е извършено професионално. Искате да кажете, че всяко ваше желание е удовлетворено? Не само, че е удовлетворено, а решението за това наше желание е взето от професионалисти, не от нас, които ние не разбираме на това. Рекламата трябва да бъде постоянна. Рекламата трябва да бъде не епизодична, а целогодишна. Оказва се, че ние сме вече 13 години на пазара. Има много хора, които не са чували за нас. Което надоведе до мисълта, че някъде сме грешали в рекламата. Защо? Защото не е имало партньор до нас, рекламен агент или рекламна компания, която да ни казва какво да правим, кога да го правим, с кого да го правим. Ние рекламираме в радио, списания, телевизии, вестници. Харчим много пари за реклама, която се оказа, че е неправилна. Да, понякога неефективната реклама изиграва лоша шега, това е факт. Но в крайна сметка все пак е по-добре да има един по-голям обсег от реклама, отколкото... Точно така. Да няма... Но обсега трябва да бъде прецизиран и то от професионалисти. Така че нашето партньорство с Media Design, макар и само от една година, започна да дава реални резултати и много добри плодове. Това е радващо. За бъдеще смятате ли да се обърнете отново към рекламна агенция Media Design? Не само в бъдеще, ние сме в постоянно сътрудничество и заявки към тях. Просто няма как да го мислим отделно, ние мислим заедно за всяко едно нещо. Тъй като ние рекламираме не само, както казах, по вестници и списания, ние имаме участие в панаири, много изложения, където навсякъде там ни е необходимо брошури, малки сувенири и различни рекламни материали, които трябва да предоставяме. Така че сътрудничеството ни е постоянно с Media Design. Добре, нека да поговорим за Aqua Systems в близко бъдеще. Имате ли някакви идеи все още, които се опитвате да развиете, да дадете още на вашите клиенти и как смятате да им бъдете максимално полезни? В близко бъдеще ми е трудно да говоря, тъй като аз не съм човек, който гледа наблизо. Аз имам план, който се изпълнява. Фирмата от създаването си сме знаели какво ще постигнем. Може би не точно визуализирано как ще изглежда всичко, но принципно сме знаели какво целим и какво искаме да постигнем. И в момента имаме планове и всички те са свързани с все по-добро обслужване на нашите клиенти, все по-голям професионализъм, повече реклама, както ви казах. Много повече реклама искаме да приложим, за да можем да стигнем и до умовете и сърцата на нашите клиенти. Да знаят за нас и да са сигурни, че в наше лице имат партньори, в които ще подходят индивидуално и нестандартно към всеки един от тях. Искрено ви го пожелавам и много ви благодаря за интервюто. Благодаря и аз.